Предложението на опозицията беше заплатите на съветниците, които са си тръгнали преди официалния край на сесията, да се намалят с 10 на 100. Тези предложения са породени от практиката в последните 1-2 години в края на заседанието на Общинския съвет. Така голяма известна част от общинските съветници да напускат залата и тук да остава почти 1/3 от нашия състав. Предложението обаче предизвика бурни реакции в залата. Всичкото това в момента го вербализираме, за да ни накарате да изслушаме единствените трима будни граждани на град Русе, които са дежурни в комисии, в отчети, в обществени обяви. С цялото си уважение към хората, по природа аз съм човек, който уважава всяка една личност, но и имам неприкосновено право да изразявам лично отношение и недоволство, когато не са прави. Аз искам да го изтеглите това нещо, защото е унизително такова предложение в този вид да се внася. И ако искате наистина отговорно да се подобрим работата, а не да правим някакви дандани, да пълним така на медиите, страниците и сайтовете, нека да седнем да обсъдим една сериозна промяна в правилника. 90% от питанията, които се задават тук, се задават към администрацията. И се задават, за да се видят по тия камери. А не за да се свърши нещо реално. Става въпрос за пари. И явно това е големия проблем на голяма част от общинските съветници. Никой няма да прави някаква стена на срама, да ги порицава тези, които са напуснали залата, или да бъде направено каквото и да е обидно по отношение на тях. Просто една малка финансова, как да го нарека, не санкция, а намаляване на възнаграждението. Ние 3 години до сега недисциплинирани ли бяхме в този общински съвет и сега 1 година оставиш се дисциплинираме. В крайна сметка промяната на правилника на съветниците не беше приета. Тя беше подкрепена едва от 12 съветници. 19 бяха против, а 11 се въздържаха.